Ако успееш да дариш минутата нетрайна с 60 секунди минати по пътя твой, земята твоя е и всичко в нея най-сияйно и нещо повече. Ти мъж ще бъдеш, сине мой. Ако успееш и да мечтаеш без да си подвластен на мечтите ти, ако не трепваш, щом да чуеш как приначава, ако